Здравейте! Добре дошли в необятното! Аз съм Живко Кръстев и се радвам да ви посрещна в пространството, където търсим отговори отвъд ограниченията на съзнанието. Ако все още не сте се абонирали, направете го още сега. Така ще получавате редовно своята доза вдъхновение. Представиш ли си как звука ходи по пътечка в гората, за да намери душата си? Много красиво е. Звукът и вибрацията на гласа, това е една истинска магия, която ние българите я притежаваме с една огромна, с едно огромно, великолепно диамантено качество. Само си задай въпрос, колко българи познаваме с тези качества и с тези гласови данни в оперното изкуство, в нашия незаменим фолклор. Няма никога да забравя как сме вдигали шовинистката, как сме вдигали огромната зала в Швейцария, ръкопляскайки ни. Аз не можех да преброя колко величествена и колко огромна беше залата. Станала на крака да аплодира българските гласове. Да, големите български гласове. Имаме необятни възможности и като българи, и като гласове. И знам ли още какво ще трябва да покажем на света, за да могат да кажат: ей, там ние българите, дето могат от всичко, дето могат от всякъде да се измъкнат и пак да покажат, че са уникално тесто. Това е може би най-нестандартният начин, по който би могъл да започне този подкаст, който прави вече от толкова години. За мен е изключителна чест и удоволствие да ви представя жената с най-силния глас в света. Макар след че като може и тихенко да пее като за душата си. Така е. След като изпя, излела Делю Хайдутин, 113,8 децибела. Тя влезе в рекордите на Гинес. За мен е изключително удоволствие да ви представя жената, за която фолклора е една магия, една енергия, към която се стремим и която всъщност може да ни лекува. Така как е. Може да ни излекува, предстои да разберем. Въобще нямах идеята, че по този начин ще започнем. Тя просто запя. И тук няма нужда от монтаж или каквото и да е било. Тя е изключителна. Тя е неограничена. За мен е много голяма чест и удоволствие. За мен е радост да ви представя изключителната и неограничена Смиляна Захария. Добре дошла! Добре заварила! Благодаря за тази, за тази истинска искреност, която строи в очите ти. За мен този орган е един невероятен орган, с който хората можем да си общуваме чрез него, дори и без думи. В цялото ти съобщение, преди да ми дадеш думата, толкова много започнаха темите да извират, но ще отбележа нещо изключително важно. Кориера де ла Сера е един италиански вестник, който журналистката си беше направила, освен да вземе интервю, да се допита до един известен фонолог, който всъщност е основно и се занимава само с оперни певци и певици. Той беше отразил следното. Там Източна Европа и особено българите имат една специална характеристика, вероятно заради костно-ставния апарат,
вероятно заради нещо различно, действително там извират едни уникални гласове. И аз като продължение на въвеждането ми, да, аз мога да кажа, че съм пяла в редиците на големите български гласове и школата Широка лъка, музикалното училище, академията в Пловдив, действително работихме много сериозно с гласовете си. Когато направих това си рекордно постижение от 113,8, то е на 2 метра и половина. Микрофона сложен. 2 метра и половина пред теб. По световните измервания се правят на 2 метра. На мен Гинес ми постави условия, с които всъщност ми постави самия уред на 2 метра и половина. И на една определена височина, която съответно, ако може би беше малко по-високо, гласът лети нагоре и може би тези децибели щяха да бъдат още повече, но не мога да гадая сега какво е трябвало, какво е било и какво е станало. Има една математическа формула, с която всъщност се изчислява приближаването на до извора на възпроизвежданата сила или до устата ми тези 113,8 се отъждествяват в 143,8, а в главата ми 153,8. Това към момента изглежда само цифри, но тези цифри световната медия ги облече в сравнение. Или това е свръхзвуков самолет. Или това е звукът на рок-концерт. Много се забавлявах и най-вече много интересно ми стана, когато прочетох, че сравнението 125 децибела блокира човешка болка. И тук всъщност започна моята истинска заигравка. Така ли трябваше да стане, че да направя този рекорд и всъщност да разбера, че човешката вибрация на гласа, човешкия глас е лечител. И като казах лечител, се сещам за едно наистина изключително нещо по моя път на търсенето. Знаех, че родопската песен крие в себе си едни особени качества. Знаех, че винаги, и съм го проверявала пред различни хора, макар и не само българи, а и чужденци, всички така започват тръпки ги побиват. Ама защото тя е сила, защото тя извира. Тя е изградена върху една, имам си моите обяснения, тя е изградена върху един специален лад, който е пентатоника. И ние, българите, сме много горди с това, че именно в родопите ни, песните ни са изградени върху пентатоника, като има и още три нации, като Индия, Япония и Тибет. И техните песенни култури са изградени върху пентатоничен лад. Може би тук идва защо японският учен направи един много голямо широко проучване, че родопската песен може да ликува. И го доказа. И това беше световно известно и достижимо, защото направи следния експеримент. В продължение на 5 години събираше български фолклор от село Давидково-Смолянско. Този песенен фолклор в акапелно изпълнение, т.е. само жени са певиците, да. Т.е. няма съпровод, това е акапелно пеене, поставя в две различни помещения хора с различни заболявания. В едното помещение пуска музика, която съответно е с някаква друга музика, не уточнено в проекта какъв е. В другото помещение пуска именно този български наш фолклор, акапелната родопска песен. Значително тези, които са били в пространството и в стаята, които са слушали българската ни песен, са с значителни здравословни подобрения. Това мен ме накара да започна да забелязвам кой тон, кога, коя височина, кой вокал е този, който кара публиката отсреща да настръхнеш.
И достигнах до едно, до едно друго, още по-надалече във времето, Владимир, академик Владимир Бехтерев. Много интересно, че той забелязва, че всеки един вокал А, О, Е, И отговаря на определен орган. Поставих тази вокалотехника с родопска песен и за мен направих един изключителен проект, който е, който ще завоюва огромни успехи, защото зная, че съм бръкнала някъде наистина да отровя един огромен диамант и зная, че до този момент ние слушаме индийска песен и правим какви ли не медитации с индийски песни, макар и да не ги, да не ги разбираме. Но зная, че ние българите носим друго и аз ще го използвам. Имаме своите мантри. Имаме своите мантри. Дори да не знаем текстово, самите вокали, те са въздействащите. Труда на академик Владимир Бехтерев е доста широк и доста богат в изследователската си дейност, за да покаже, че примерно А вибрира на сърдечна област, Е вибрира на, на трето око, т.е. Може да се провокират различни съзнания. А когато се намеси и пентатоника, и различна по сила глас, и това тихинкото, и огромната сила, тогава този пакет става уникален. Може ли звукът да ни разболее? Да. Да ни отклони от това естествено състояние, в което ние творим, развиваме се, живеем живота по начина, по който го живеем? Тук се сещам да ти отговоря последния начин. Вероятно си чувал някога 440 херца, 432 херца. Това са два различни начина за настройване на даден оркестър. Тоест тонала, по тонала се настройва даден оркестър, но тонала може да бъде зададен или по 440, 432 херца. Да го обясня сега на друг език, на аудиторията, на слушателите. Да. 440 херца е музикалната херцова честота, която е измислена по време на Хитлер, за да може да се въздейства върху човешката маса и народните маси. Какво прави музиката като сравнение? 440 херца въздейства да те накара да си жив, енергичен, весел, трудоспособен, да си винаги готов за действие, да летиш. Хубаво до тук. Прекрасно. Като действието на опиат. Като действието на опиат. Да, обаче се запитвам аз, винаги ли може да бъдем ластик? Винаги ли можем да бъдем в такова състояние? Летливо състояние. Да. Определено като гама. Все на върха. Човек има необходимостта да влезе в душата си, да влезе в гората, да пусне някоя сълза, да се почувства по човешки начин. 432 херца е всъщност тази музика и тези херци, които въздействат на човек по този начин. Да се чувства той като у дома си, музиката да не го наркотизира, музиката да не е тази, която да му даде решенията какво да прави, а всъщност той да прави избора за себе си, т.е. без външни влияния да бъде щастлив, а той да намери своето щастие без да е необходима музиката да го поощрява. Ако сме непрекъснато на такива херци, на 440. 440, да. Имал ли си усещане, че чуваш, слушаш телевизия, радио и изведнъж главата ти става бум. Да. Имаш усещането, че вече няма повече на къде да чуеш, не искаш и чувстваш се изключително изморен. И тогава инстинктивно
затваряш всякакви видове шумове. Да. Ето това е пренасищането на 440. Ето това е. И ние всъщност хората, без да го знаем, сами го правим. За мен щеше да бъде хубаво и оркестрите, които симфоничните оркестри, и те да се настройват с 432, за да отиваме на един симфоничен оркестър с наслада. А не винаги е така? Всъщност никога. Това е много интересно. Настройват се на 440 херца. Кога откриват това? Всъщност има една много голяма... По времето на Хитлер. Всъщност има една много голям спор в музикалните среди за 440 или 432. Между другото, в YouTube има сравнителен анализ как звучи едно и също нещо в една и съща тоналност, но и свирено в и 40 и в 32. В и 32 звучението е леко като малко по-ниска тоналност, така да го кажа. Едно и също е, но самата настройка на тези херци е различно. И ако ти се задълбочиш да слушаш едно и това нещо на 440 и направиш проверка после на и 32, ти сам по себе си ще решиш, ако си достатъчно сензитивен и толкова бързо да го направиш, да видиш кое е по-близко до своето усещане. Всъщност се оказва, че всяко име има звук. Ох, голяма буквичка. Тема. Да. Има начин, по който звучи. Това... Как чак... се получава това? Само секунда. Сега веднага ще ето този инструмент, който виждат нашите зрители в момента. Един специален инструмент. Той е в 432 херца и е в алфа-делта вибрация и с него свиря имената на хората. Мога да кажа, че това нещо, тази такава арфа, има три такива в света. Това е инструмент с възможно най-дълъг звук. Чак звука така се приплита, активирайки една или две струни, защото аз ги определям като струни. Как звучи Живко? Да кажа ли кога си роден? 2 март. 2 март, да. Добре, 2 март. Това е наистина впечатляващо. Аз оставам без думи. Така звучи моето име. Така звучи твоето име. Всъщност, моята разходка и с тази звукова вълна в търсенето ми на различни звуци, качествени звуци, защото това е терапевтична арфа, беше за да мога да намеря точния звук, това кадифе, тази дължина, която всъщност да увлече мозъка, да увлече ума, да. Така че да му създаде друго пространство, друго усещане, да запомни друго състояние. Тази мелодия предоставям най-вече на майки, баби, за децата си, а пък ако могат и те да запеят тази песен, шмугвайки се в леглото, когато събуждат децата си, и така ще направят още по-голям запечатък за своето майчино присъствие. Тази песен я предоставям с рецепта от 16 дни. И в тази рецепта и тези дни няма нищо случайно. Всъщност това е времето, в което мозъка може да направи обработката и да запомни състояние и време за събуждане рано сутрин. Тоест, когато излизаме от състоянието на съня,
тогава алармата да не ни звъни с някаква музика, а да звъни с нашата мелодия. И зная със сигурност, че когато тази мелодия се пренесе като тон на звънене на телефона ти, а вече всички сме в тази ера, зная със сигурност, че този пулс, който леко се е повишил и така леко вибрира от някаква стресова ситуация, със сигурност веднага ще ти свали частица от ритъма на пулса и ще те направи по-спокоен. Всъщност, моята холистична трилогия, така я нарекох, защото са три елемента за трите ни сетива. Слух, мелодията, след малко ще разкажа и за аромат, обонянието, което никога не спи, и зрение. Може ли само да споменем тук за майките, които често пускат на децата си така наречения бял шум, мисля, че се казваше, нали не бъркам? Да. Чувала си за това? Чувала съм. Добре ли е това да се прави? Да, добре е, защото белия шум всъщност създава онзи спомен навътре утробното състояние на детето, а децата вътре в утробата след определен месец вече чуват. Тоест, дъха на майката и цялото движение на този поток от вода, от кръв и всичко останало, това е като шум. Тоест, да. Когато са малки децата, те имат спомен вътре утробен и когато майката го пусне, те съответно ще забележат, че детето им мигновено е успокоено. След този шум вече след определено време детето ще го забрави. Някой пускат и прахосмукачка. Той също е подобно нещо. След това е добре съответно да се пренесе музикалната настройка на финния слухов орган в някаква негова лична мелодия. Знаеш ли, ще ти разкажа нещо лично. Когато синът ми беше на 15 години и беше още удобно и спокойно да го събудя сутрин, така лекинко си помрънквах и то си съчини някакъв си лек наш си рефрен. Помниш ли? И в един момент, когато той стана голям, а сега вече 24-25 години, и премина през някакъв си такъв житейски стръмен, каменен път, и как ми хрумна да запея точно този рефрен. Леле, от този голям човек, от този голям красив мъж, като рукнаха едни сълзи. И аз всъщност разбрах, че веднага съм припомнила онова време, когато беше тихо, спокойно, нежно и когато беше в класа. И толкова хубаво ми стана, че реално аз съм му направила такъв скок във времето назад, ама от тези скоци, в които човек знае за цял живот и майчиното, знае за цял живот, че е имало на кого да се облегнеш и това дава един уникален старт. Между другото, накараме в времето да си спомня това нещо и да скараш от мен такава емоция. Между другото, това е един уникален похват на психолозите, да те върнат в детството. Да. Ето музиката, как може да го направи. Майки и баби, мрънкайте, тананикайте, създайте си ваша си лична игра, а когато и тя е запечатана с милувката, топлината на майката, майчиното, дори и на бабата, защото бабите сме уникален извор да дадем много на внуците си, дайте го, защото това дете ще има този спомен и ще има тази нужда да се сети и да има връзката с детството си. Уникален. Ето за това създадох всъщност тази мелодия. А Смиляна, как фолклора ни свързва с нашите предци? И защо е важно
Защо, защо е важно да се свързваме чрез фолклора? В моя дом цял живот съм свързала масата и трапезата с песни. Баща ми има гигантски глас, майка ми има много висок глас. И винаги, аз всъщност не зная събиране без да, без да запеем. Имаме си една песен с баща ми. Коньо, коньо, хране на коньо, хайда коньо, да идиме. И всеки си знаеше куплета и накрая вече пеем заедно. Ама ритуал. Защо? Защото ето фолклора събира семейството. На трапезата, на масата се пее. Защото се предава от уста на уста, от поколение на поколение, нещо значимо, нещо твое, нещо, което се създава традиция. Не е важна само питката, масата или нещо, на което ще се наредим. Важни са общуването и разговорите, очите, начина по който ще си кажем нещо. В Родопите, знаеш ли, село Петково е бащиното ми село. Аз съм родом от Пловдив и това село го имам като моя вилна зона. Но има един много запазен ден, днешен Петров ден. И там, когато се съберем голями маси, ама се събираме от различни поколения хора. Ние не си говорим, ние не ядем, ние не пием. Ние си говорим с звукова вълна, ние пеем. И по този начин то се започва. Единия подскаже една песен, другия подскаже, стане, седне. Ама то е такъв живот. Аз не мога да го опиша какво е. Да си комуникираш с хората, не за нещо, което се случва в живота ни, да. За икономика и за всякакви видове такива житейски, ние с песен си общуваме. Уникално е, никога няма да забравя тези свързвания. Ето, за това всъщност ние фолклора да го ценим. Той може да бъде, да се преобразува, той може да се постави в градски условия, той може да се постави в друг вид, не в този, в който го познаваме, но ние, тези, които сме сега и тук, сме длъжни да го поставим, за да може нашите деца да го познават. Това ни свързва. Където и да сме по света. Това ни свързва. И като каза, където и да сме по света, аз винаги, когато стигна в... Доста съм попътувала и когато си намеря такова акустично място, то е различно, то звучи. Няма как да ни пуснеш този глас. И срам, не срам, промъквам се от тук натам. И като го пусна, срама изчезва моментално. И когато видя, че други хора, не само българи, са се събрали и са развълнувани от срещата, имаме една следната среща. Тя не е само една. Тя ми изникна в момента. Заедно с... навърших 18-та си годишнина в Париж. Заедно с едно концертно турне с Теодоси Спасов, Елдас Ибрахимова и доста известни музиканти. И на моя рожден ден пак беше... аз без да искам осветих една лента. Бяхме се снимали в двореца Версай. На лодки, ма какви ли не неща си бяхме направили. И без да искам осветих лампата, осветих лентата. И гайдаря ми, с който учихме заедно в Широка лъка, Стоян Чълшев, ми казва: сега за наказание отиваш да изкарваш пари. И аз викам: как? И той вика: ай, сега ще ти кажа. Чакам те в толкова часа и отиваме да изкарваме пари на шапка на Сакър Кьор. Излизам аз с едни герданчета и с едни нанизани и той вика: ти къде си се накантаружила? Така, това е един родопски, една родопска дума. Накантаружила. Тоест си се накичила. Ти къде си се накантаружила? И я така всичко сваляй. Отидохме на Сакър Кьор и започнахме да пеем. Пеехме следната песен.
Мари моме, мари малка моме, повдигни си белко, но ти сти мелче. Хубаво обаче, около нас се заредиха различни хора от арабски произход. Значи годината беше 89-та. 89. Точно на промените. Да. И мен ме оформиха в един ъгъл, Стоян го оформиха в друг ъгъл, шапката някъде отиде, ма в шапката беше вече пълна, това има няма 15 минути, бяхме много атрактивни, макар и аз без гердани. И по едно време вече аз не дочувах гайдата, тя отиде някъде надалече. И аз вместо мари моме, айде Стояне, хайде да си ходиме. И Стоян след мен тръгна с гайдата и така се измъкнахме. Посъбрахме парички, вместо да отидем да повторим целият този сюжет с двореца Версай. Бяхме много гладни, купихме си едни френски сандвичи, големи-големи франзели и така всъщност остана този невероятен спомен. Няма да забравя още един случай в червената пустиня в Йордания, Ванди Рум. Там бяхме много голям български екип. Бяхме от предходната ми дейност, с която работих като туристически агент. И бяхме направили сафари в пустинята. Така се получи, че всичките шофьори в пустинята започнахме да пеем и играхме хора. Всичките шофьори от джиповете, които всъщност превозваха групата, тръгнахме да си играем с подаване на кос. Те си пееха тяхното, аз си пеех нашето и оформихме едно българско хоро. Толкова красиво, толкова хубаво. Не само българите се хванаха на хорото. И местните, които бяха, макар и малцина, всички се помъчиха да полюшнат, да поиграят, да хванат такта, да хванат стъпките. Мисля, че тук е важно да споменем, че ти организираш нещо подобно отново в пустинята при египетските пирамиди. Разкажи за това, което предстои. Всичките тези емоции, които съм събирала, обикаляйки по света, че активирам самочувствието на българите. Виждам широко отворените очи на чужденците, когато видят и чуят нашите български гласове и чуят нещо, което всъщност е много нестандартно, много различно. Както ние отваряме уши, за да чуем африканска музика, тя е уникална. По същия начин и тези хора се активират по този начин. Ето този тип мое наблюдение създаде един уникален продукт, който стъпвам по стъпките, за да го развия. И това е голямото българско хоро пред различни, популярно известни места по света. Всъщност идеята е да се понесем българи с носия, било състави, било хора, които заради идеята да отидат да се снимат. Да. Пред Айфеловата кула, да се снимат пред египетските пирамиди, да се снимат, не знам къде още ще ме доведе света и доведе идеята, за да разширя този обем от мое творческо вдъхновение, така да го кажа. Прокрадва се една идея и за водопадите. Ниагарските водопади? За Ниагарските водопади. Там знам, че цялата българска общественост, която се намира в Америка, ще я събера. Настръхвам. Много е яко. Много е хубаво. Сега за египетските пирамиди ще послушам специалното обращение от наше външно министерство, защото времената не са спокойни там. Аз се почувствах много защитена от отговора на външно министерство и на посолството ни в Кайро, защото ме насочиха с данни, с които всъщност те се съобразяват да не го проведем на определената дата, независимо, че вече имах готов чартерен полет, настаняване, трансфери, работя с големи компании.
Споменахме за това как лекува музиката. Да продължим с обонянието ни, друг начин по който познаваме света около себе си. Сетиво, което подценяваме много често. Холистична, как лекува? Холистична музикална трилогия. Да, за тази част, за слуха, разказахме и 16-те дена, които всъщност трябва да те събуждат и да запомниш строфата, да запомниш състоянието на това какво е възпроизвела твоето лично име. Другото ни сетиво, което е изключително важно и действително подценяваме, то никога не заспива. Обонянието. След като съм достигнала до мелодията, а всеки тон има своя цвят, знаеш ли? Това също е много интересно. Знаеш ли, че всъщност втората част е всъщност цветовете в мелодията ни, тъй наречения цветен код, по който аз дешифрирам какво е затворено в твоето име, каква подсказка дава то и в съчетание с датата ти на раждане. Какви интервали, кога се чувстваш свободен, кога можеш да действаш лесно. Има много ключове, които се откриват. И след като съм достигнала, че всеки един тон от твоята музика, Живко е виолетово, оранжево, жълто, оранжево лилаво, в тази палитра от цветовете ние можем да ги преоформим в аромат. Заедно с ароматерапевти направихме специална рецепта, а съставките ги създава самото име. Създадохме рецепта, която съответно да е в унисон, когато лягаш да спиш. Когато съня ще те прегърне и ще прегърне сетивата ти, за да може по-лесно да навлезеш в алфа състояние. Една от съставките, например, с което ще капна като червен цвят, е ветивер. Това е една магична съставка, която ще те накара да направиш твоите живи сънища. Възможно е в това алфа състояние и тази билка, и тази ароматна капка да възпроизведе сън, в който ти да получиш послание за себе си. Идеята на този аромат е отново 16 дни да го намажеш в сетивната си част и да се понесеш в обятията на този аромат, да го опознаеш. И след това вече заспи. Този аромат няма да допусне скоковете от преминаването от едно състояние на мозъка, едни мозъчни вълни, към друго състояние, а ще го направи плавно, плавно. Този аромат след тези 16 дни, попаднали в дамската чанта или в твоя близост, то е едно такова манинко. Винаги, когато се чувстваш някак различно от твоята природа, можеш да го помиришиш и паметта ще ти направи добра услуга, за да намали темпото на пулса. А намалиш ли темпото на пулса, това означава, че ти си генерирал по някакъв начин своя вътрешна нагласа за към спокойствието. Много хора вечер преди да заспят си пускат музика. Ароматерапията също вече е позната. Да. Но какво е важно да знаят хората за музиката, която ни приспива? И добре ли е да, докато спим, да тече музика, защото има и такива? Аз обичам да спя на музика. Между другото, моята майка не е имала време да ми пее, но е имала време през цялото време да ми пуска радио. И всъщност промените на музика-реч, прави тази голяма амплитуда за възможност за по-голяма чуваемост. Пускайте на децата си радио до главите им, не телевизия, за да може да увеличите тази слухова фония, така да го кажа, в която децата да възприемат различните тонове на музиката, гласовете, речта. Женски, речта. Музиката, която да слушаме докато спим, каква трябва да бъде? Като херци?
Да, аз ще кажа 432 mm-hmm. херца задължително, защото ти трябва да бъдеш ръководител на емоцията си, а не някой друг отвън да те ръководи. Големи гении, не в нашето съвремие, за да запазят времето си на алфа състояние, за да го продължат възможно най-дълго, т.е. това състояние е тогава, когато всъщност ние можем да получим послание преди да направим дълбокия сън на делтата, да. Те са взимали някакъв уред в ръката си, за да може да все пак да имат някаква тежест и усещане. И в момента, в който изпуснат уреда, съответно те се стряскат и веднага ще се сетят какво точно им е минало през ума. Възможно ли е да излекуваме психологически травми, които имаме от миналото, чрез музика? Може да. Мозъка ни прави една услуга, когато започнем, примерно, да правим определено дишане или да си поставим някакви цели и да ги изпълняваме по времето на изпълнението, например, да си визуализираме, да представяме, в момента, в който заспим, мозъка продължава да извършва тази дейност. Той продължава да прожектира. Той продължава да прожектира. И това филмче, ние можем ли да го развием сами в съзнанието си с помощта на музиката и ароматите? Всъщност, навсякъде, във всяка една философска школа се използва и музика, и аромат. В Тибет навсякъде е да. Ароматерапия. Има и други народи, които използват специални ароматерапевтични средства. В моите аромати аз не ги използвам, защото не считам, че трябва да създавам на мозъка и да създавам допълнителни предпоставки и възможности. Нека човек да достигне сам. И да поговорим за третия начин, по който въздействаш. Леле! Да. Холистична трилогия от музиката. Първото беше слух, 16 дни рецепта. Второто беше аромат за обонянието, 16 дни рецепта, само че кога? Вечер. И двете са за намаляне пулса и ритъма на стреса, за спокойствие. И това е нещо специално. Ето го виж. Знаеш ли? Тук съм надписала Смиляна. Е, вече мога да свира по цветове. Чрез цветовете? Искаш ли да го изсвира по цветове? Това ще бъде много любопитно. Чакай сега. Само трябва да я гледам някъде. Тоест, всеки цвят за теб е... Някога на микрофона имам ли си такова нещо? Ето сега. Казва, че името Смиляна. И го изсвирих не по ноти, а по цветове. И вътре има затворени терца-терца, секунда. Значи терца-терца е хармоничния интервал. Сега вече от тук насетне следва моята музиканска и тук следва моята музиканска дейност. Защото няма да направя хороскопа, ще направя музикален анализ, музикален хороскоп, или как да го нарека, и аз не зная, защото никъде по света го няма, то и чудо. И тук ще разгадая, всъщност, интересно е какви са цветовете и тяхната последователност, тяхното натрупване, какво показват те за самия човек и какво носим като енергия на от името си. И вътре между буквените пространства оформят едни музикални интервали и ето моето име започва с хармонична терца, която е затворена между да действам, да искам да съм активна и да правя онова, което сърцето ми го иска, защото това е тона рефа, рефа, ре, рефа, ре. И след това, когато искам да направя нещо, в някой момент идва моето по-голяма упоритост и точно това е моя ключ. Защото искам го,
натискам, искам го да го направя, а пък сега ли е момента? И хоп, се появява още една хармонична терца, която е всъщност да го изразя през глас. Това е вписано в името ми. Каква информация ти трябва, за да го разчетеш? Име и дата на раждане. Име, дата на раждане? Име и дата на раждане. Как се появяват цветовете? Как се появяват цветовете? Ами, буквичката С съм я сложила на тон Ре. Буквичката М съм я сложила на тон Ми. Буквичката С е на тон Ре. Буквичката М е на тон Фа. До е червено. Ре е оранжево. Ми е жълто. Фа е зелено. Сол е синьо. Ла е лилаво. Си е виолетово. И съответно, когато направя на петолинието и напиша самата мелодия, оттам произлизат и тези цветове. И между буквените пространства оформят тези музикални интервали. Нещо по-интересно, това е наниз специален, защото в него влагам цветове с определен музикален код или с музикални интервали. Какво ще рече това? Например, интервала кварта е интервала на материализиране на финансовата свобода. Много ми го искат този интервал да им го въведа. Въвеждам тази кварта спрямо, спрямо липсващия цвят в името. Тоест в твоето име може да няма някой от цялата поредица на дъгата. Червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, лилаво и виолетово. Ако го няма, то аз ще го сложа, като ще го комбинирам с определен интервал, с определен музикален интервал. Тоест, това ще е личен твой код, само който аз и ти ще го знаем. А другия интервал, който много ми се иска, е квинтата. Квинтата е музикалният интервал на свободата. Свободната воля и решението на това, което искаш ти да направиш. И когато направя такъв наниз, имам писмена част, която доста ме бави, в която разшифровам точно тези елементи, заръчвам, поръчвам моето наречено да се случи и в рамките на една година да получа от човека 5 успеха. Не може! С потенциала на силен глас в такава световна формула да ти заръчам нещо и за тази година да нямаш 5 успеха лични. Това е невъзможно. А можеш ли да демонстрираш как, как го правиш с наричането? А пиша го в... Ти го пишеш? Пиша го. Трябва да бъде изписано. Аз не изпято, аз го разбрах, че трябва да бъде изпято. Не, аз го вграждам в самия наниз и там бележа с ето такъв елемент, къде точно съм поставила моя музикален интервал и какво точно съм заръчала и какво точно съм подредила като посока. А как звучи България? България? Доста секунди са се наредили в тази България. Секунди ще рече, че това е най-малкият музикален интервал, който в същото време задава трудности. Звучи дисонансно, звучи два тона са се опряли едно в друго и тия два тона винаги искат някакво разрешение. И именно това търсене и това разрешение е рисковничето на нашия потенциал, на нашата воля, на нашето можене да се изплъзнем. В България има кварта. Тя е заложена между
знанията, уменията и онези неща, които са вложени в сърцето ни. На материализирането на възможностите. Аз зная, че спрямо моя анализ в музиката, думата България няма да се загуби. И зная, че тези музикални секунди ще ни дадат възможност да намерим и най-малкото място да се промушим, както водата се промушва. Ама сухи. Има ли думи с сакрално звучене? Да. Кои са свещените думи на Смиляна? Чакай да ти кажа друго. Как достигнах до този алгоритъм? Съвсем случайно. Ама те нещата винаги се случват случайно. Една идея да ти мине и последваше и тя станала лоу. Ама друго нещо мъничко ти минало и то станало лоу. И така при мен. Така при мен дойде и идеята за Гинес. Да. На случайността. Тоест, онези антени, които хващат тая случайност. Ей, хора, не ги изпускайте. Ма те са уникални. Ма толкова потенциал има в тях. Просто времето ни е толкова забързано, че сетих се за нещо, ние го неглижираме. Но в тях има толкова много кипеш и възможности. И бях свидетел на Кивор Киворкян, едно предаване всяка неделя. И гостуваше една руска професорка, която беше последователка на Никола и Елена Рьорих. И тя разказваше дълго-дълго увлекателно как в думите, които изговаряме, има математически алгоритъм. Кивор Киворкян, като тебе, слушаше в захлас и му беше много, изключително интересно. И зададе един въпрос. Тоест, аз сега ще започна от края на предаването. Добре. И той казва, добре, всичко е много интересно, много увлекателно, дайте някакъв пример. И тя казва, ами, например, в Отче наш, молитвата, има специално послание. И хоп! Точно когато стане най-интересното, то времето на предаването свърши. И тук започна моето ровичкане. В Отче наш има нещо специално. И си казвам, добре де, какво да е то? И аз започнах да принасям буквите. О, ще поставя на тон ла. Т ще поставя на до. Ч до. И е ела. Така звучи отче. А сега ще изсвира наш. Това е мелодията на Отче наш. И когато тръгнах да разшифровам какви музикални интервали са затворени вътре, в Отче има секста, интервал от 6 тона, и за музикантите секстата е надежда. В наш, Отче наш, е квинта, интервала на свободата. Или надежда за свобода през словото. Едно уникално изречение, което всъщност ме накара от тук да създам моята холистична трилогия, която нарекох Бижута от музика. И си казвам, след като Отче наш звучи и има песен, защо пък да не направя песента на всеки един човек? И така започнах да изнамерих този инструмент, започнах да свиря мелодията на хората, да им подавам кога трябва да бъдат и защо трябва да бъде слушана, да създам аромата им и да създам специалния наниз. Бях в един будистки храм точно по това време, на 18 юни. Няма да го забравя, защото за мен е специална дата, точно в този ден Гинес отговориха, че да, празнувайте, вашия рекорд е действително световно постижение. И няма да забравя, че в точно този момент бяхме в Шри-Ланка при едни будисти. Те там пеят на нишка. 7 будисти
И тази нишка минава през всички хора, които сме вътре в този храм. Бяхме над 115 човека. И тази нишка се завръзва, те пеейки. И аз, пеейки самия монах, аз започнах да му припявам. И двамата започнахме да пеем, което не трябвало изобщо да се прави, защото все пак аз трябва да уважим неговата титла. След половин час получих въпросния имейл. И си казвам: добре, монасите пеят. Значи, в тази нишка има нещо специално втъкано. А тези цветове и тези тонове и тази вибрация на нашите лични имена, тогава, когато нашите родители с нетърпение са ни очаквали с такава любов, когато са мислили как да се казва, как да се казва не това име, не другото име, другото ми се казва, и накрая са ни казали и са отрекли: така ще се казва. И това е наше име, е рефрен за цял живот. Защо да ни му дадем неговия звук и неговото внимание като една особено специална врата на внимание, там където е храма на душата ни? Има неща, които няма как да обясним с думи, не можем дори да разберем логиката, но там е мистичното. Това е пространството, което изследваме тук в Limitless, и съм толкова благодарен и на Мариана Гугълова, и на теб, че дали от времето си, че успяваме да осъществим този контакт сега, защото изключително добре се чувствам в твоята компания. Благодаря. Не знам как въздействаш чрез тази музика. Надявам се това да е записано добре в момента на микрофоните, така че да достигне до всички, които ни гледат. Знаеш ли, аз изключително вярвам на тези контакти. Споменах, че се уча в различни видове, в различни училища. Едното училище, в което уча, е философска школа в Италия, в Даманхур. Предстои ми да пътувам натам и тази година. Там се разшифрова съзнанието по време на сън. Всъщност тогава сме ние. Тогава е най-чистата връзка с онази част, която всъщност нашата душа иска. Но трябва да имаме достатъчно енергия, за да можем да сънуваме. А как губим енергия? Губим енергия, когато имаме противоречие между вътрешните си архетипи или личности. Различните школи по различен начин ще го кажат. Когато правиш оценки, когато отъждествяваш искам, не искам, когато не си доволен от себе си, или пък така ли да го направя, друг начин ли да го направя. Тоест тази вътрешна борба, която непрекъснато в някакъв период от време се появява между в нас самите, да, тогава губим енергия. Тоест всичките тези 12 личности или архетипи трябва да ги хоризонтираме и да покажем кой сега в момента ще бъде владетел. Значи този, който сега в момента говори. Кой ще бъде владетел? Този, който в момента ще трябва да пее. Кой ще бъде владетел? Този, който ще трябва да говори или да се храни, или да приготвя, или да отдава обич. Или всичко трябва да бъде истинско, без задни помисли, без да имаме: ама истинска ли съм? Ама що не съм истинска? Ама той така ли ма гледа? Ама иначе ли ма гледа? Край. Без оценки. Просто приемаме, за да можем да натрупаме достатъчно енергия, за да можем да влезем в нашите алфа вълни, за да може да сънуваме и да изкараме онзи потенциал. Да, много части от нещата, които всъщност говорих до този момент и за моята холистична трилогия, това е древен юнийски алгоритъм, до който бръкнах чрез сънуване. До Владимир Бехтерев бръкнах чрез сънуване. Знаеш ли, че има затворени и отворени ниши за сънуване, отключени и заключени пространства, и там можеш да влезеш само чрез определени начини? Един от тях е чрез музиката. Другия начин е чрез аромата. Има и чрез съответно различни кодове. Даманхур работят с различни символи. Изключително удоволствие за мен да съм в твоята компания. Много ми се иска на финала на нашия разговор да се върнем към начинът, по който започнахме. Чрез музика. Ще можеш ли да